Така, сега обаче ще ви пренеса от света на киното с един много тънък така, преход. Ще ви запозная с една известна като певица, но пък тя има и актьорско образование. Ще ви срещна с Поли Генова, с която ще си говорим за някои правила, за това какво е, се е случвало преди десетина години и какво се случва сега, има ли разлика. Вижте повече по тези и други теми от Поли Генова. Професионален план, какво ново подготвяш? Съвсем чисто нов проект, който трябва да стане факт ноември. Стискайте ми палци в тази безкрайно различна, сложна, нестандартна ситуация, опасна или неопасна, зависи кой как я възприема. Аз продължавам да работя заедно с моя екип, на който съм безкрайно благодарна. Това са прекрасни, целодайни хора, които не се отказват и не спират въпреки ограниченията и трудностите, които в момента имаме, и препятствията. Хората на изкуството са подложени на много сериозен натиск в момента. Ние сме безкрайно ограничени, трудно въобще успяваме да упражним професията си. И пожелавам много сила и кураж на всички колеги. Но сега да минем към нещо малко по-весело. Интересно ми е как прекарваше петък вечер преди 10 години и как я прекарваш сега? О, в общи линии преди 10 години съм била на 23. Си спомням, че беше много шантаво време. Бяхме много свободни, чувствахме се... Знам ли аз? Първо, аз бях абсолютно дете при всички положения. И... правихме много щуроти. Не съм си представила, че може би ще дойде време, в което ще трябва да разживеем по този начин. Губим в момента контакта си помежду си, но като погледнем по-общо картинката, не само заради COVID, ти казваш, че мъжът и жената малко по малко губят връзката, силната, истинската връзка помежду си. Каква е причината това нещо да се случва? Губим физическата връзка, губим допира, докосването. Аз вярвам, че ние човешките същества обменяме енергия. Когато общуваме, когато се докосваме, когато дори сме един друг. И това е много важно, според мен, да се запази. Защото една комуникация чрез мобилните телефони, дори седейки на масата, знаете това колко е популярно и как непрекъсто ни се случва. Ние наистина губим много сериозно нещо. И това не би могло да се навакса по никакъв друг начин. Да, в момента наистина ни се налага, особено ако любимите ни хора дори не се намират до нас и не са в, да кажем, нашата страна, не можем да пътуваме. Аз не спирам да мечтая как съм с близките си хора, как ги прегръщам, как проявявам същите такива чувства, които бих искала да изразя. И се надявам, че това време съвсем скоро ще дойде и че наистина ще можем да бъдем заедно, в истинския смисъл на думата. Научихме се вече да сме стриктни и да спазваме правила. Добра идея ли е така да има вечер един час без телефони вкъщи? Правило. И можем да си направим експеримент. Аз имам приятели и познати, които го правят често, особено такива, които имат деца, които трябва малко да наложат някакъв контрол. Може да пробваме. Примерно вечеря без електронни устройства. Много хубаво. Да, абсолютно подкрепям това мнение на Поли. Ще ви разкажа само една кратка история. Отидохме на турне с Лов на диви патици, едно великолепно представление на Юрий Бутусов. Отидохме на турне в Петербург. И какво се случи? Събрахме се една вечер с руски колеги в едно заведение и решихме всички да оставят на една купчинка телефоните си, един върху друг, един върху друг, за да може да общуваме помежду си и който си вземе телефона, той плаща цялата сметка. Никой не си пипна телефона и беше една от най-красивите вечери, които сме прекарвали с колегите си. И то не беше примерно за 30-40 минути. Говоря ви за някъде порядъка на 4-5-6 часа, в които ние си говорихме, забавлявахме се, едно великолепно изкарване. Някой имаше един филм италиански с подобна... Да, да. Но пък ако един час само е един час без телефон, това звучи дори страшно, бе, хора. Един час без телефон. Не. И да опитаме да го направим.
Аз мисля, аз наистина съм много за това. Ето и вчера бях, така видях с едни приятели ми, то просто наистина няма комуникация. Просто в един момент всички са в тези устройства. Но се замислих и за нещо друго, което каза Поли. Тя така се е замислила по тази тема, че ние губим физическия си допир. Ние все по-рядко се доколсваме, прегръщаме, а тя смята, че по този начин си предаваме енергия. Това във всички случаи е така, но аз мисля, че много по-важно за комуникацията между мъжа и жената е те да седнат и да общуват и да говорят без телефон и без нищо. Когато двамата седнат и няма какво да си кажат, когато ти нямаш потребност да споделиш с другия човек, да получиш неговата подкрепа, значи и вашата връзка вече отива много на зле. Поне аз така си мисля. Вербалната комуникация мисля, че понякога по-важна дори от физическия допир. Криси, аз поне съм ти отгоре, сега ще ти почукам, е така, да се включа. Включи се. Много съм съгласен за това, което казваш. Естествено, че физическата близост, особено пък за мъжа, нали, е супер важна, но няма ли какво си кажеш с една жена? Няма ли секс в разговорите, ви? Просто това е със срок на годност тази връзка. Да, и да отново стигаме до вица, че най-добрият секс е на една ръка разстояние. Да. Крити, това не го казах аз. Ще допълня, че понякога е хубаво и да можеш да си помълчиш във връзката. Не винаги е необходимо да си говорите. Хубаво е да се чувстваш комфортно и в мълчание. И абсолютно наложително, според мен, за връзките, за успешните връзки. А това, което Поли казва за енергията, по-скоро си мисля, че сега буквално изпитваш ужас, когато видиш друг човек в асансьора, в блока ти, в който живееш, вместо да се зарадваш, да го поздравиш, да го питаш как е. Сега просто се поглеждате отстрани, никой не иска да се качи заедно с теб, не си разменяте никакви думи и това определено влияе зле на хората и си мисля, че ще продължи да става все по-тежко. Да, но пък абсолютно я разбирам, защото при наистина актьорите усетихме това нещо, колко е... Не, че не сме го знали, но сега го много по-така придобих голяма плътност. Това да живия контакт с зрителя, нали, след появата на тези онлайн представления, които, да, окей, нали, пак е форма на представяне на нашето изкуство, но пък тази жива енергия, която се обединява и заедно с публиката, артисти, публика, преживяваме едно нещо в този миг, това почва да се губи и сега наистина осъзнаваме колко е ценно тази жива връзка. Не, и за това ставаше въпрос за аплаузите след спектакъла. Окей, маски, маски, но някакси като застанеш с маска и като аплодираш артистите, които са на сцената, аз честно не се чувствам добре. Предпочитам поне тогава да сваля маската. Защото артиста трябва да види, той няма да види детали, но трябва да види лицето ти. Трябва да види това, което му предлагаш ти с благодарност за това, което е. Както и да е, но сега искам да говорим за алтернативите. Чакай само Гала да каже. Не, нищо. Замислих се, че много от това, което казваш, но все пак аплодисментите в случая са достатъчно красноречив отговор на това. Доволен ли си от това, което си видял, харесал ли си го? Защото седял, то пък е ужасно това. Седял си с маска 2 часа на един спектакъл и накрая сваляш маската и забравяш всички мерки, които си спазвал. Деликатна е, деликатна тема. Но важно е да се спазват правилата. Да, хора, наистина, спазвайте дистанция, носете маски. Ето, помислете върху това, че в момента в Китай, заради спазването, строгото спазване на правилата, са може би най-добре в целия свят от тая гадост. Точно така, телевизионните правила, Дарко, казват, че сега трябва да видим рекламата. Исках ти да я обявиш. Албена, която ще ни разкаже за места по света, на които повечето хора са ходили, но не са виждали това, за което ще разкаже Албена. Гала, заповядай това цвете. Ето, а пък аз ще се погаля. Yeah.